Господин Палийски, може ли да честитим вече на Ботев Акт 16 на новата база? Да, вече комисията току-що приключи и съвсем спокойно може да кажем, че Ботев получи Акт 16. Мина безпроблемно. Комисията остана прекалено доволна от свършената работа, от качеството на изпълнение и категоричното мнение на цялата комисия. Приеха протокол без забележки. Всички подписаха протокол да бъде въведен футболен комплекс Ботев 1912 да бъде въведен в експлоатация. Смятаме, че до една седмица ще получим самия документ за експлоатация. Някакви довършителни работи имате ли до 18-ти, до когато ще бъде официалното отваряне? Да, имаме. Те са чисто козметични, които имаме да приключваме. Интериорни, има съвсем древни неща, нормални, когато се прави такава голяма база и така голяма инвестиция. Нормално е тези неща да приключват до последните дни. Кога мислите, че от тук ще излезе новия Тодор Неделев? Това нещо само времето ще покаже, но ние едно може да гарантираме, че условията за новия Тодор Неделев са създадени. Тук нататък въпрос на време е той да се появи. Да се надяваме, че няма да е само един.